Влога започва. Кютец. Лунас Дел. 10 часа. Пау! Мале, все едно памет. Да. Така хора, ние сме тук. Къде е тук? Дружбай. Не, в Слатина сме. Между Дружба и Слатина на граница. тук това, КТ5, тук е ГК5. И в момента отиваме да ядем хесбургери в 9 часа сутринта, защото... Няма нищо друго наблизо. Иначе една софийска баница щеше да влезе топ. Идваме от Сандански току-що. Не си шукали, ти се яде? Мали, тато се водихте, извинявай. Добре, на София съм да ти кажа. Айде, спи, извинявай. Се водих татко ми, много тъпо, човека беше нощна смяна и аз го събудих. И сега ти има пеша за хейсбургери. Сега споръчваме един плик чизбургери, 5 чизбургера. Пау! Страхотни промоции. Чак само да си прибера телефона, да не го изпусна. Искам да натискате по екрана. Лайк, subscribe, share. Така. Ама нещо, къде ти е стойката? Няма стойка на пешковия, дай на мене малко. Так, ей, мяу. Така, почваме графика днеска. 4-та среща Венцаки. 7-та среща Симката Мигдалов. 9-та Гегата, 12-та аз. 85-та Илан. Да. Положението е с Богом, България, вече съм в София. 5 човека сме, планирали сме си, бегаме с 6 медала и една купа. И после отиваме на финала на къща на инфлуенсърите. Пау! Грозденка Владо! Добре, това го бех забравил за мен. Къща на инфлуенсърите 4. Как беше? Пау! Аз съм Красимир. Стига толкова, като за начало това е. Айде, чао! Много разочаровани. Кажи защо? Защото хесбургер е затворен, ако ходихме половин час. Ходихме тук-що 20-30 минути. Идваме тук, хесбургер отваря в 10 часа. Преди да съм се доизказал, не искам да ми мърдиш телефона, защото повече няма да снимаш влога. Ако искам, ще снимам, ти не мога да ми кажеш нищо. По принцип. Чакай да се облека. Нема, трябва да го зачекаме, няма нищо друго наблизо. Курец, бате. Курец паре, след това им горем курец. Има проблем. Нали в 10 часа почват мачовете? Да. Ама те според мен няма да са готови толкова бързо на нещата. В смисъл, тука, няма как да ги чакаме да отворят и те веднага да почват да правят някакви сандвичи. Те са полуфабрикати, обаче няма да стане. Хора, няма шанс. Звънец няма ли? Отваря хесбургера. Добре, аз мисля да се тръгна наобратно. Те не знам какво ще правят. Какво ще кажа? Гангста, как дойдехме. Мачка е. Търцак. Мачка е. Добре, влезна. Твое. Влогарите, цак. Тук
сме от тия професионалните вече, къде се местим? Тук има кадър, там има кадър, ги въртиме. Иди снимай болтън. Искам малко да го надъхвам. Ооо! Надъхвай го, Валезаре. Бегай тук, бе. Толкова къде е? Опа! Пак! Айде си го. Оп! Мачкай! Дай! О, браво, бе! Болти, бе! Това е топ коментар. Опа! Едва си! Само се едно иска да го сляпне и да го пляс. Дай! Браво, бе! Давай, вътре! Айде! Не се биеш, а? Много ще ги бия. Ти? Страх ги е. Каква категория си? За муха. Муха. Казаха ми да не се пускам, защото ги е страх. Ти ли да ги каза така? Да. Теб, каква ти е прогноза за матча с Васко? Ще бие как? Какво ще бие? По центъри, както се казва. Ето го там, най-добрият треньор. Коки Чонго. Дай вас! Браво, браво! Давай! Давай, Пенко, давай! Първо един-два леки тогава. Чак. Точно така! Трябва да купим техника. Пристъпи към него! Не на место!
Так. Искам да мачкаш, да мачкаш. Карибен кредит. Айде! Так. Аре, момче! Трети път горе, момче! Браво! Влизат си като дома. Бутай го! Мачкай! Мачкай го! Дай! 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 Удри, бе! Айде, батко ми! Мачкай го, бе! Връщай! Връщай така! Дай! Давай, бачо! Давай! Дай му, искай! Да, дистанцията е супер! Дай! Дай! Будеш и удръж! Не се навършай така, е! Да! Дай! Будеш удръж, Лане! Будеш удръж! Будеш и удръж! Дай! Да! Е, това е! Будеш и удръж! Дай! Връщай! Дай! Дай! Дигай ръцете! Аз
Бегай от тук! Да. Пак будеш от Ей, само путник удари, бе, моля. Реси, бе, давай! Дай! Удри! Дай! Так що мара копалеш, не го се дал това, бе. Будни го, бе! Да! Бутай и бегай! Да! Мачкай! Будни го! Натиск! Да! Отдолу се пази батинка. Аре, ти че първо, влак си, бе! Да! Дише, борче, дише! Да! Кой е шефа, бе? Кой е шефа на залата, бе? Като на Бене. Ейте хора. La casa de influencia 4. Сними. Имам билет за градския транспорт. Ota. Тие са отвратителни хора. Той на къща на инфлуенсърите 4 отиваме да гледаме. Как се беше? Casa de la Influencia 4. И след малко ще ви направя апдейт, като стигнем. Малко нямам глас, отново ми се губи гласа, но всичко е окей. Защото герата ми ядосва. Къде е по-малко за... Къде си, бе? Къде сме? Бау! Я, кажи пак! Кажи пак! Окей, ки те трепаме, ти Снимай къде сме, не ме питай къде сме. Елате са хора да ви развиждат. Влизаме тук на паркинга на Киргизстан при робката Цветния ориз.
личните карти, освен за ID, за какво друго ги ползвате? Елате. И аз така си помисля. Данче. А ти не е ли? Так. Оне, да. Ето какво става. И бургер да е. Колко бъде да цару? 15 минути. Бабица! Да, хайде аплодисменти за всички наши инфлуенсъри! Аплодисменти, че са малко от тък Лондон да дойде, заповедай там, за да мога да те изпратим. Също вие си взехте аплодисментите, взехте си ръкопляскане. Ма какво искам да кажа? Ето, Албер вече е на паметника и започва с загадката. Ама ти всички да снимаш. Да, как пресича. Не се тича по пешеходна пътека, да знаете. Само пешеходна пътека. Май мина по някакъв по-далечен маршрут. Къде знаеш всичко е лайф? Ами знам. Че се бави леко. Грешно решението на Дени. Не мога да си напред на камера. Гога! Как разбирате, това е... За Бога, Гога! Албер почти е готов. Напомняме, че след тази битка Бърга взима 4 точки. Аз съм истински Ел Маркучо, да знаете. Една точка и... Да. Кажеш, днес коли са били на Лонсдейла, Казвата е голям. Да. Но там Краси ще трябва да намери точно къде е оставено пликче с продължение на загадката. 10-15, бързи сметки и Албер продължава аплодисменти и за Албер. Човекът с вечна усмивка. Прави се да задъхат, ела тук. Вземи си аплодисментите, вземи си ги. Заповядай. Камера ги иска от всички. Айде! Здрасти, Дени! Ето го и него! Ето показва своя знак навсякъде. Здрасти, Краси, радваме, че си тук. Ти си леко задъхал, Чакаме, ето е нея. Силни аплодисменти за Лина. Дали е в добро настроение, сега ще разберем, ще я питаме, ще се оплашим. Не знам. Добре. Какво те забави, Лина? Заповядайте при Албер. Нещо не го харесваш сигурно. Да, страх е от него. Страх е. А защо се преместваме така много прек? Всичко се вижда. Ох, някъде в какафонията е загубено. Я да видим, да видим. Дени е готова! Продължава напред. В тази игра. Краси обръща парчетата. Личи си, че знае Дени как се правят такива неща. Да. И ето, разбърква го. Не иска да помага на никой. Показва за камерите само, да се направи на тегава и вече... Много добре, много добре се казва. Не сме казали, че е забранено. Не, казват не. Имаме ли право? Ще подсказваш ли, кой ли те е фаворита след тебе? Има нещо... Имаме ли право? Има някакво лично отношение, да. Баба Маца и тя ще е за него, така че... Поздрави на Маргото! Обичам те, баба! Тук ли е? Къде е Маргото? Аплодисменти за баба Маца! Дени го изпревари! Дени го изпревари! И стига на банданата. Стига банданата! Малко съм голна. Нищо много. Сега на сцената ще стане 3 пъти по-горещо. Защото посрещаме силиконовите кукли. Душана! И моя голям победител тази вечер. По-смело! Добре.
не съм това е, като си мене, бе. Това ти е проблема, бе. Тия не на мене, бе. Mi película de la tele, aquí estamos con Don Pami. Estamos en la casa de Influencer 4. Aquí está Don Pami, Don Designer y el Marcucho. Vamos a introducirlo a esto. Vamos a subir encima. Questo te ne puoi stare dietri. Rastrivame sempre paramenti. Ma dovete ne posto e di tetti. Prossimo iconi, bravi me banchetti. La casa delle influencer 4. Subimos al top, nadie es nosotros. Siempre ganando, no aquí nos pase. Estas reglas si perde la base. Pasa por via czasu, Krasimir. Les tareas, nosotros son vampir. W to sezon, snowi komił. Miała woda garza, obicze premadamiter. Z muito górną i madame spamiter. Wracmy pami, daje mesy spamiter. Samo jaki maski, potrzebuję. I Balenciaga, всички. Къщата на инфлуенсерите 4. Развиваме всеки параметри. Най-добрите не просто епитети. Трошим икони, правиме банкети. Къщата на инфлуенсерите 4. Развиваме всеки параметри. Най-добрите не просто епитети. Трошим икони, правиме банкети. Това реалити. Влизам пами, като се усмихна, стават мои всички дами. Камери, микрофони, думите обрани. Срещу мен да игра, остава да ни храни. Добре познаваш ме, много съм добре. Излез всяка смешка, да печеля вики. Не е с не, и на икони, обичам такова. Къщата прекарам някакво време. Много е добре, за номинации си става време. Тогава става зле. Къщата прекарам някакво време. Много е добре, за номинации става време. Тогава става зле. Къщата на инфлуенсерите 4. Развиваме всеки параметри. Най-добрите не просто етикети. Трошим икони, правиме банкети. La casa delle influencer 4. Subimos al top, nadie es nosotros. Siempre ganando, no a quien nos pase. Si perde la base. Първото есе, сякаш малко песе. След да песе, береме рекордата на пролет и на есен. Удара в кръв е нанесен. И в първото есе, сякаш малко песе. След да песе, береме рекордата на пролет и на есен. Удара в кръв е нанесен. Секс, пари и наркотици, пълна програма. Парата ми е черен и драма. Щях да съм Обама. Беше закона, не се ръквала, чай съм, да чакам да се върти микрофона. Плана не трябва по-полна, минала смяна. Удряме се тавана, потрави за утраса, за хулигана. Някой се свако в ръка, друга плън водата е зярняна. Бургас е зелени, некоректен. Шепа изпален, конашално избръгнати с Дамяна. Че проверяй се отсъдите за измяна. Един полицай ме прошепна, истината по телеграма. Точно на теб ще го дам и точно теб ще измържа. Малкият тигър материала го издържа. Не издържа, само на силно моя се напред не върша. Защото мърша, материално ще те прекърша. Мисля първото есе, сякаш патка обесен. След там песен, береме рекордата на пролет и на есен. Удара в кръв е нанесен. Си игра, да не игра по правилата, чакам ги на заплата. Потела моя парата, мисълта тече в главата. Идвам съвет, ветрата, век за заплата. Удраме, тикаме сетивата, цивилни господата.
те написа нещата. Обед такова здрави гради по природа. Ай запомни, обичаме разплата. Да си лоялен, фатален, фон е скандален. Ако искаш да пробиеш, трябва да си оригинален. На живота трябва да си благодарен. От скоро трапави, ще става глупарен. От първото есел, сякаш патка песен. Береме рекотата на пролет и на есен. В кръпена несен. От първото есел, сякаш патка песен. След та песен. Береме рекотата на пролет и на есен. В кръпена несен. Браво! Имахме много малко време да направим този хит. Мисля, че това остана емблема, братвенка, брато. Грози, ти отваряш. Поздравяваме ви с най-емблематичната Evergreen на Моренце Мате. Да звучи! Готови сме да разберем резултатите и кой печели от къщата на инфлуенсърите сезон 4. Ние сме готови, публиката е готова, зрителите в BTV Action са готови и зрителите в нашия YouTube канал са готови. Точно така, сега ще ни трябва една минута да обработим абсолютно всички точки и за да няма объркване, ние ще съобщим финалното класиране след трите компонента. Имайте предвид, след битките компонент, след социалната игра компонент и инфлуенсърския компонент. Да, защото инфлуенсърско влияние, така сме окръстили, пък то е все едно влиятелно влияние. Да, помните, миналата година имаше едно леко объркване и трябваше да кажем просто кой е победителят, а ние разточихме нещата, взели сме си полука и сме готови да обявим и резултатите, ако и нашите колеги са готови. Чакаме. Ако не са готови, ще поемем вашите аплодисменти за пореден път. Благодарим ви. Ето сега е момента. Той е финала за финалистите, обаче всички участници отново се слушат. Искам силни аплодисменти, е така за последно тая година. Да чуем за Виктор! Да ви чуя за Влади! Силни аплодисменти за Даниела! Отново много силни аплодисменти за Грозденка! Любимеца на зрителите тази година според мен, Илиян! Естествено от отпадналите участници. Да ви чуя и за бялата горгона, която си сложила коронка на горгона, Дари! Тук до мен е тая леопардова коса, този Ягуар, поправяме, да, той е изключително важно, е ягуара на нашия каст, Веско! Точно до него е изключителната, винаги широка усмивка на Антон! Браво! Спокойната, жената, която нямаше емоции, но винаги казваше каквото трябва, Йоана! Ето и тази невероятна усмивка за милиони, лицето за милиони, който се татуира от 4 тук къщичка. Силни аплодисменти за Памеца! Нашето дете, детето на абсолютно цялата къща, не само диджей Дамян, Димана! Това вече леопард или е гепард? Какво е това?
Ягуар. Това също е ягуар. Силни аплодисменти за женския ягуар в нашия каст. Божана! Нашите финалисти вече си получиха аплодисментите. И ние сме готови, майда. Готови ли сме? Работим ли са резултатите? Мина повече от минута, чакаме. Все пак сме живо, мога да разказваме смешки. Кой може да разкаже някой виц? Мисля, че най-забавният. Кой може да разкаже? Да. И ние чакаме с вас. И ние не знаем. Наистина напрежението е много голямо. Да. Не знаем. Чакаме всеки момент. Ето, колеги, най-после е време да видим и графиката. Така, на четвърто място в сезон 4 на къщата на инфлуенсърите е... Кой? Лина с 7 точки. Тя добави още 2 точки. 2 точки от гласуването на нашите зрители в YouTube. Да, точно така. Сега да видим кой е на трето място. Трето място е Краси! С 11 точки. Това какво означава? Че той колко процента е бил? Не мога да кажа колко процента, ще изкараме графиката. Да, кажете ми в слушалката колко процента е бил Краси и колко процента е Лина. Той е взел, мисля, че 4. Лина 6% зрителски вод. Краси 15% зрителски вод. Остава големия въпрос. Дали е Денислава или е Алпер? Останаха само двама и сега ще съобщим името на победителят. Но първо кажете кой да спечели. Айде, давайте в залата. Кой искате да спечели? Аз само искам да кажа нещо. Краси, между другото щупи кръка, сега не си втори, поне си трети. Верно, няма кой ме бие вече. Да, силни аплодисменти сега за Краси и Лина, които са на трето и четвърто място. И е време да кажем кой е на първо място и големия победител в къщата на инфлуенсърите сезон 4 и неговото име е... Неговото име е с 45% зрителски вод. 45 000 гласували всъщност. 64% зрителски вод. Кой е той? Неговото име или нейното е... Алпер! С 16 точки остава Денислава, Алпер с 19, победител. С категорична победа. Зрителския вод на Денислава беше 16. Аплодисменти. Край на всичко вече. Влога продължава, Алперката би, ние бегме за кой? Ами за Краси, ама и Алпер е много добре. Не, покажи. За Краси. Краси бехме. Сега отиваме на студентски град, да ядем някакви глупости. И може би влога приключва така, сега казвам чао, ако има нещо продължение, ще има продължение. Адиос! Следващата емисия, момчета са... Може още един път ще откажа. Правим обзор на днешната емисия. Момчетата са щупени. 6:40 бехме на буката. На Спартак 13 градуса, ветъра беше около 40 км в час. Милиампер часа, 45 кВт и тъна. Тръгваме. 7:20 от буката. Нека да отиваме на круиза, там става кълбълък. Тръгваме към София, Венцаки закъснява за състезанието, отиваме много хаос, става зверско меле там направо. Бегаме от Лонсдела и Лонсдел е дал на бокс, бок не мога да верва. Тръгваме от Лонсдела, отиваме в Дружба, щехме да ходим на Хепи, на китайско, отивахме в Ниагарата, където Цвети настояваше да ходим. Акция. Нали, аз ли съм рекросил или си убили Уейн? Акция Респект, Геде Боб на земята, става там някакви хора, правят ни паника, така и ние не давахме задна. Ще гледате видеото. Кое? Оттам, да, искахме оттам да има кадри, ама казаха, не снимаме. Много си близо до камерата.
Са на бобаджиите и снимай ги ти. Но няма значение. Там и гегата не ги снима, помежду другото его е. И то не ги снима на бобаджиите в крайна сметка. Разбираемо. Мазничка, брат. От Ниагарата, къщата на инфлуенсерите 4. От това онова. Робката спешили къщата на инфлуенсерите ремонт. От Пакистан. Трябваше в момента сме на автор парти в 11, но момчета са много изморени, на Цвети и се спи. Но ми се е бе. И... Няма се разбере.